На предстоящата сесия Общинският съвет в Шумен трябва да реши дали ремонтирания паркинг до новата поликлиника и този до регионалната библиотека да бъдат предадени за управление на предприятието Общински жилища и имоти. Паркинга до новата поликлиника е част от европейски проект и поне 5 години ще е безплатен. Паркингът зад библиотеката сега също е безплатен. Нашите намерения са този паркинг да бъде ремонтиран. Имам предвид настилката, разчертаване, ограждане на този паркинг. Като по този начин целим наистина да въведем някакъв ред при паркирането, т.е. на тази площ да бъде, оползотворена и да спират максимален брой автомобили. Паркингът няма да бъде част от синята зона, но ще бъде платен. Ще оформим кратковременна зона за паркиране, ще има служител-инкасатор от общинското предприятие и съответно ще бъде платен. Идеята не допада особено на Радостин Рафаилов. Аз мисля, че трябва да се остане неплатен, понеже вече почти навсякъде, особено около общината и всякъде е платено и трябва да има едно място поне за хората, където да могат да паркират свободно. Младият мъж допълва, че след разширяването на синята зона, движението в малките улици около центъра на града се е затруднило заради повечето паркирани автомобили в тях.